Гергьов ден е по телевизията на народа, гледате всяка сутрин. Днес е и професионалният празник на българската армия, Денят на храбростта. Разбира се, в предаването ще отделим внимание и на празникът, който празнува ромската общност, празникът Едерлези. А на финала, разбира се, ще ви срещнем и с много интересни гости, които със сигурност ще направят духа ви по-приповдигнат и ще направят националното ви самосъзнание патриотично. Разбира се, днешният ден предразполага за всичко това. Сега обаче ще отидем към подготовката и към нещо, което вече се състоя, но залагаме на това, че подготовката винаги издава как всъщност се стига до успеха. Повече подробности с всичко това, което се случи в София, с големият шоу-спектакъл на военните духови оркестри, ще ни разкаже Бисера Илиева и нашият оператор, който със сигурност показва какво се случва и зад кулисите. Генерал на репетиция днес за това, което следва на 5 май вечерта. Нека да кажем на хората какво ще представите на зрителите в зала Арена Армеец. Трета поредна година Националната еврейска част съвместно с Министерството на отбраната организира музикален парад на военните духови оркестри с международно участие. Уникален спектакъл. Повярвате ми, тази година ще бъде много интересно, много зрелищно. Съвсем по-различно от първите две години. Какво има в предвид? Ще кажа. Имаме допълнително оркестър от Съединените американски щати от Неапол на военноморските сили. Имаме оркестър от Гърция, който миналата година гостува. Имаме шотландски гайди от Холандия. Това е за първ път в тази зала, ще свира шотландски гайди. Освен това имаме едни дечица, вардечета от детската градина в град Пловдив. Те са тук с техните родители, които ще вземат участие на тази голяма сцена. Ще се опитат да направят нещо, което правят техните баткоси. Това са нашите гвардейци. Повярват им, аз им ги гледал, уникално е. След това поканихме ни дечица от Кържали. Това е гимназията за изучаване на чуждестранни езици, които ще вземат участие с хореография с знамена и с саби. Също много интересно. Една известните изпълнители от Нова Зеландия, която ще пее на сцена. Поканили сме рок групата БТР. Уникална песен ще изпълнят с лазерно шоу, светлино шоу. Входът е свободен. Утре 19 часа в зала Арена Армеец. Всички софианци, гости на столицата, всички българи, които са тук в София, нека да заповядат. Входът е свободен. Ще се насладят на един уникален спектакъл от три части. Първа част с оркестрите на сцена, с техните красиви униформи, с много популярни маршове, много популярна, забавна музика. След това всеки един оркестър, втората част, ще демонстрира своя собствена хореография с музикални изпълнения. И третата част, която е много вълнуваща, много силна, там ще бъде Орлин Горанов с примат Еделина Кънева, ще изпълнат едно уникално парче. Ще бъде една от най-добрите изпълнителки в България, Ваня Костова, с нейния син, който беше солист в представителен ансамбъл на въоръжените сили към националната еврейска част, Боян Михайлов. За старата любов издаваме една тайна, една уникална песен с шотландски гади, ако знаете как звучи, просто невероятно е. Така че и Наско с неговата група от БТР ще изпълнят едно много популярно парче. Ще има светлино шоу, лазерно шоу, много ефекти. Ще бъдат внесени знамената на Европейския съюз, всичките знамена, носени от мажоретния състав от Ботев врат, един много красиви момиченца с много красива униформа. Ще има танцови двойки, Секен Васло Шостакович, 20 на брой. Представете си каква красота, каква палитра от красота, много разнообразие. Ще има за всеки един от залата. Аз се надявам, че залата ще бъде препълнена и още един път приканвам всички софианци, гости на столицата, всички българи, които имат възможност, няма да съжаляват, ходът е свободен. Заповядайте, 19 часа, началото на този невероятен спектакъл в Република България.
Знам, че момчетата от Националната гвардейска част са репетирали в последния месец по 8 часа. Какво показвате с това? Вижте сега, ние сме изключително големи професионалисти. Националната гвардейска част е един от живите символи на нашата държавност след герба, знамето и химна. Ние не може да излезем, независимо дали сме тук в зала Арена Ремез, дали сме на площада на Знайнево, дали сме на площада в някоя община. Ние не може да не покажем най-доброто от себе си. И това го правим. И затова ние тренирахме последния месец денонощно. Не само 8 часа. Момчетата са страшно много уморени. Аз съм им обещал една много така сериозна почивка, като приключат, защото ние участват не само тук в залата. Те от тук отиваме на площада за другата репетиция, която е също с техника. Много отговорно мероприятие. На 6 май имат страшно много отговорно участие. Така че нашите момчета са железни. Затова са гвардейци. Службата е много тежка, разбира се, но те се справят блестящо. Аз съм горд, че съм командир на такива красиви, на такива прекрасни момчета, които стоически при всякакви сме атмосферни условия, само за тези репетиции, колко дъжд не валяло, не искам да ви казвам, но те се справят блестящо. Сега тук след малко идват и започваме отново репетиции. Уникални са, казвам, уникални са. Горд съм, че съм командир и правим всичко възможно, те се чувстват комфортно. Само след няколко дни в гвардията ще се открие 4 обекта, които си цяло само за гвардейци. Мини футбол игрище, уникално, най-доброто, с най-добрите параметри, които нямахме до сега. Аз благодаря на премиера Бойко Борисов, че ни отпусна целево средства да се случи това. Оркестъра, който е уникален, гвардейски оркестър е не само един от най-добрите в Европа, но той е един от най-добрите в света. Само през последните 2-3 години той е много израснал в музикално отношение. И затова всяка година ние ходим на фестивали в Германия, ние сме канени и ние сме винаги на ни отчелните места, да не кажа и на първо място. Затова всяка година ние получаваме покана за тези престижни фестивали в Германия. Тук, тази вечер и утре на музикалния спектакъл ще бъде водещи от Германия на най-силните музикални спектакли в света. Хер Бьорн, който е тук, който се запозна с обстановката и той казва, вие българите правите много по-силен спектакъл, колко ние германците. Ние го правим с много пари, а вие, доколкото знам, с много малко пари, с много сили и средства правите нещо уникално. За това аз тук за втора поредна година ще бъда в България, ще да съдържавам на това, което правите.